Още едно раздаване? Но ако спечеля, вечеря в 9. Всъщност, това бяха най-тежките ми снимки. Наложи ми се да уволня 3 режисьори. Последните кадри ги снимах лично аз. Но в крайна сметка жертвата си заслужаваше. Филма се получи. На здраве. Вие сте, нали? Познах ви. Извинявайте, само една снимка, ако е удобно, разбира се. Случва ми се непрекъснато. Свиквай. Е така с брачета, ако може, извинявайте. Най-много ви харесвах в Оркестър без име. Той филм преди 30 години. Аз съм бил дете. Ние от тогава ви следим. Тази идеална. Мерси, много ви благодаря. Благодаря ви, много извинявайте. Аз всъщност не съм толкова стар. Виждам, че сте доста популярен. Може да се каже, да. Или просто нахален. Мъртъв си. Какво стана пак? Технически проблем. 30 минути почивка. Final bet, 11 черно. Играм за целука. Залогът ви е прият. Играем. Единайсет черно. Печели.